2227 са хората, дарили кръв в отделението по трансфузионна хематология към многопрофилната болница Д-р Атанас Дафовски в Кърджали за изминалата 2021 година. От началото на тази до момента броят им е 401. В тези цифри влизат предимно хора, отзовали се при нужда заради свой близък или роднина. Доброволните кръводарители обаче са все по-малко. За месеца има поне повече от 2-3 души, а това съвсем не е достатъчно. В същото време това са и хора с предимно рядка кръвна група с отрицателен резус фактор. Някои от тях са дали кръв около 100 пъти през годините. Не са малко случаите, в които при необходимост от кръвопреливане са се обръщали именно към тях. В други моменти на недостиг на кръв от дадена група се ползва резерва в кръвния център или се прибягва до районния център за трансфузионна хематология в Пловдив. Като цяло, нужда от кръводарители има и то не малка. Затова от болницата призовават всеки, който иска да дари кръв, да посети кръвния център. Изискванията са хората да бъдат здрави, над 18 години и до пенсионна възраст, да нямат злокачествени заболявания, сърдечни или бъбречни. Прекаралите COVID също могат да даряват кръв, както и вакцинираните срещу вируса, но едва след определен период от време.